Мой менеджер ми каза, че от мен няма да стане лидер, няма да стане менеджер. Винаги съм си казвала, бърнаут на мен никога няма как да ми се случи. Какво е това прегарен абсурд? Аз си работя 24/7 и не е застрахован от бърнаута. Мисля, че мене не може да ме застигне, не трябва да съществува в главата на хората, защото годините наред работа на педалите, на максимума, без почивка, няма събота, няма неделя. Всъщност, кой е отговорен за нашето ментално здраве? Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в поредицата Вдъхновяващи лица. Днес на гости при нас е Борислава Дякова. Добре дошла. Тя има над 15 години опит в нейната позиция, а в момента е мениджър човешки ресурси и ще си говорим за това какво търси пазара, как да изградим успешна кариера и трудностите, през които тя е преминала, за да е на позицията, която е в момента. И сега е момента, скъпи приятели, да се абонирате, да харесате, да споделите, така ни помагате да растем. И сега искам да попитам Боби, добре дошла първо. Здравейте, благодаря за поканата. Искам да те попитам за твоя професионален път. Как се случи това да избереш въобще човешките ресурси? Още първоначално ли знаеш, че това е за теб или впоследствие го откри? Не. Човешките ресурси ги избрах на по-късен етап. Всъщност, моята детска мечта е да бъда учител. Исках много да бъда учител, дори като дете преподавах така вкъщи на плюшените играчки, пишех на дъската. Влечеше ме просто да проверявам домашни и да пиша с червената химикалка. И така постепенно всъщност аз записах и специална педагогика. Не е точно педагогиката, за която исках да бъде, но всъщност специалната педагогика също доста така ми даде за моето развитие. Да. Към човешките ресурси се ориентирах след второто майчинство. Компанията, в която работех, там започнах като продавач-консултант. Изкарах първото майчинство, след второто майчинство всъщност аз се вдъхнових от един мой бивш съученик от средното си образование, който работеше като директор човешки ресурси за голяма компания. И така споделяше на нашите събирания за неговия път, за това какво прави и всъщност страшно много ми хареса. И тогава реших, че учителството има доста е близко към човешките ресурси. За мен човешките ресурси са грижа за хората. И това е нещо, което всъщност ме докосна и наистина реших, че може би човешките ресурси е нещо, което искам да работя. Когато се върнах от второто майчинство, една моя колежка в старата компания, тя работеше в човешки ресурси и така споделяше, че им трябват хора. Там текущо и аз, когато трябваше да се връщам, прекият ми ръководител ме пита с какво искам да се занимавам, къде да ме върне, къде има свободни места, разбира се. Тогава и аз му казах, ако има свободно място в човешки ресурси, много искам там да работя. И той каза ми, няма място в момента, но ако се освободи, дай сега да върнем на телефонна линия. И след това, ако се освободи място, и ще те вземем. И всъщност седмица по-късно, след като се върнах от майчество, работих една седмица на линия на телефон с клиенти да се занимавам и ме извика финансовата директорка и ми каза, има свободно място, дамата, която тогава не се справяше и ме взеха мене. Но тогава ми даде ясни инструкции и каза, от тебе искам да се запишеш на курсове, да прочетеш кодекса на труда, да прочетеш всичко свързано с законодателството и да покажеш, че можеш да се справиш. Да. Разбира се, започнах от най-ниското стъпало, правих инструктажи, ходех, обикалях. Компанията беше производствена и си имаше специфики. Записах се и на курс, и четах кодекса на труда, минах всички видове. Курсове, които са свързани с правене на заплати, с администриране на трудовите правоотношения. И така постепенно започнах и подбор да правя и близо 2 години някъде 3 работех като специалист човешки ресурси. И така доста хора минаха като менеджери в отдела, натрупах опит. А ти продължи да усещаш това, че това е твоето нещо и че от тук нататък просто ти си намерила твоето и човешките ресурси са твоето?
Ами да, това сякаш беше заложено в сърцето ми. Да се грижа за хората, да комуникирам с хората, да взимам това, което... Тоест, ако не се чувстват комфортно на работното си място, те идваха при човешки ресурси и споделяха. Тоест, всъщност ние сме връзката между бизнеса, между високия мениджмънт и управителите на една компания с хората. И всъщност точно тази грижа към хората е нещо, което на мен така ми идваше наистина отвътре. И да комуникираш с тях, да взимаш това, което на тях не им е окей, да го пренасяш по-нагоре, да направиш и невъзможното то да се случи, така че да удовлетвориш желанията на хората, разбира се, да е балансирано и с нуждите на бизнеса, е нещо, което на мен ми носи това удовлетворение. Защото когато вложиш всичко и направиш, надхвърлиш дори себе си, след това резултатите те са видими. И хората са доволни, хората са щастливи, а в същото време бизнесът е удовлетворен. Не нарушаваш, не чупиш бизнес процесите, както се казва. И така. Всъщност винаги не, но когато започнах да се занимавам така активно човешките ресурси, видях, че това е моето. Да виждаш удовлетворението, хората, усмивката, да са доволни. Това е нещо, което мен лично ми носи ми щастие, усмихваме и ми носи много голямо удовлетворение. За да стигна до това, което съм в момента, на позицията, на която съм, изминах доста голям път. Път, който дори е свързан с това да се върнеш една стъпка назад. Аз в компанията, която ми даде възможността всъщност да се занимавам с човешки ресурси и повярва, че мога да се справя. Всъщност тази компания, там стигнах до мениджър човешки ресурси. Взех наистина максимума и дадах максимума от себе си, но усещах, че има повече от това, което е. В човешките ресурси има повече казуси, има повече неща, които мога да видя и мога да се развивам и по-нагоре. И така взех решение, че ще търся нови възможности. И реших да напусна старата си компания. Тогавашният мой менеджер, пряк ръководител, ми каза, че от мен не става... няма да стане лидер, няма да стане менеджер. Тук ми е интересно защо. Защото ти разказваш, ти си била човек, който няма никакъв опит в човешките ресурси, ти си работила нещо съвсем различно. Те ти дава шанс, но и ти полагаш изключителни усилия. Тоест всичко, което те са ти казали, ти си го направила, ти си прочела, ти си се трудила и не е било просто да грабнеш възможността и после да не направиш твоята част, а ти си направила твоята част и те са видяли твоя прогрес. И защо според теб, в последствие, те ти казват, не, няма как да стане, от теб няма как да стане добър менеджер. Защо? Ами това, което каза той тогава е свързан с начина, по който управлявам хората и начина, по който се държа с тях, начина, по който комуникирам. Според него, ако не мачкаш хората и не се държиш с тях властнически, няма как да успееш да ги държиш изкъсо и да имат дисциплината, която се изисква да има. Само, че това не кореспондира с моите ценности и с начина, по който аз по принцип се отнасям към хората. И всъщност това е нещо, което така ме подтикна да търся нови възможности. Освен знанието, че има още повече извън това, което вече съм научила, има още какво да науча и още какво да дам. За мен да мачкаш хората, да се държиш с тях зле, непрофесионално, не е това начинът, по който можеш да се въведеш. И всъщност, когато мачкаш хората, ти ги управляваш на база страх. Нали? Да. И може би като резултати, може и да има резултати. На база страх, на база манипулация, но в крайна сметка не е здравословната среда. Това не е здравословната среда. Не е здравословната среда, абсолютно не е здравословната. Хората по този начин, държейки ги в страх, опитвайки си да ги манипулираш, те първо могат да бъдат ефективни до един момент. Обаче след това страха, притесненията, безпокойството, те нарастват. Само мисълта, днес отивам на работа, отивам с този страх. Не е това идеята. Трябва да отиваш на работа с желание. Да можеш спокойно да работиш и да си максимално ефективен. Защото страхът ще те държи до един момент след това. Тук обаче ми идва и тази мисъл,
едното управление е чрез страх, другото управление на хората да им харесва, да се чувстват приятно, но всъщност има ли хора, които пък злоупотребяват с това? Примерно, когато ти се държиш изключително толерантно, либерално към тях, има ли служители, които всъщност толкова много са свикнали да работят под страх, че когато им дадеш доброто държание, се отпускат и не са лоялни? Ами има го и тази крайност, да. Има и момента, в който има хора, които просто не могат да направят дистанцията от към това да се държиш уважително, професионално, но също да знаеш, че отиваш на работа и аз отивам там, работя, това е моето работно място, ти си моят пряк ръководител, аз си държа уважението, почитай отношението, които заслужаваш, защото си мой пряк ръководител и скъсяват много дистанцията. Точно това, наистина. И аз това съм го забелязала с прекаленото размиване на граници, с прекаленото, когато се държиш добре, когато уважаваш човека, всъщност той навлиза много повече в личното ти пространство, допустимото. И всъщност започва да става отново токсично. Какво правиш с тези хора, с тези служители, които си позволяват да преминат границата? Какъв е твой подход, за да им покажеш, че това не е правилно? Ами, разговори и комуникация с тях. Трябва да се обясни, но трябва да има много конкретика. Тоест, конкретни случаи, в които си забелязал или си бил свидетел, или ако е към мен, лично от тип фамилиарничене, просто трябва да има огромна дистанция и ясно и точно да се каже, че ние сме тук, трябва да работим, можем да излезем, можем да пием кафе, можем да бъдем приятели, но работата си е работа. И приятелството не може да влияе върху работата. Не може единия да се възползва от другия, един облаги за сметка на другите, просто защото ние си пием заедно кафето или се обядваме заедно, или семействата ни са близки. Работата си е работа и с такива хора трябва да има много ясна, конкретна и точна комуникация, директен подход към тях, че това не се толерира, че не трябва да се случва и че трябва да има граница между работа и лични взаимоотношения. Приятелства. Да. Това много ми хареса. Да има конкретна случка. Да не е това обобщаване. Ти винаги правиш така или да не е конкретно обвинение, а просто да има конкретна ситуация, в която ти адресираш и ти адресираш поведението на човека, а не изцяло човека. Това много ми... Да, то е много тънка граница и трябва много да се внимава, но аз като човек, който обичам процесите, дисциплината, за мен е много важно да има конкретни факти. Когато се дава обратна връзка на някой, трябва да говориш с конкретни случки, с конкретни ситуации, с конкретни факти, на които си бил свидетел и си забелязал, за да може наистина да дадеш конструктивна обратна връзка. Абсолютно. И нещо, което той наистина да може да променя, не просто хвърчащи неща, на общо какво ти си видял, а наистина конкретно. Защото иначе човек е много склонен да отхвърли това, което му казваш, а когато дадеш точни примери, точни ситуации. Наистина това е много полезно, Така може да не разбере обратната връзка и да счете, ако тя е по-обща, както каза ти, обобщаваща, без конкретика, може просто да счете, че ти не си ми приятел или не искаш да ми бъдеш приятел и всъщност нещо те притеснява и затова ми го казваш. А не, че всъщност ми даваш наистина нещо, върху което аз мога да работя, мога да се подобрявам. Разбира се, има и го и момента, в който когато дадеш такава обратна връзка и тя е конструктивна, базирана е на факти, случки, ситуации, има го и друг момент, в който среща страна може пак да не разбере и да не я вземе под внимание, но си е зависимост от човека. И какво правиш в такива случаи, когато въпреки всичко човекът не разбира? Какъв е твой подход? Какво трябва да направиш? Ами в моята работа, когато човека не разбира един път, втори път, говорене, даваш максимума, стига до дисциплинарно наказание. Извикваш го вече официално. И всъщност го караш да дава обяснения. Това е един друг процес, който никой не трябва да стига в хода на работата си, защото това не е нещо, което е приятно. Абсолютно. Но когато не взима под внимание дадените насоки, няма как. Може да постъпиш по този начин дисциплинарно, като крайна стъпка, може да го поставиш на така наречения в нашия бранш се нарича Performance Improvement план, в който му разписваш
сферите в неговата работа, компетенциите, върху които трябва да работи, които трябва да подобрява и се дава срок, в който да ги подобри и се дават конкретни метрики, в които той да спазва. И двете страни трябва, разбира се, да са съгласни с този план за подобряване на работата. Но това са едни крайности, които по принцип не искаме да стигаме, защото когато, особено стигнем ли до дисциплинарно наказание или пък уволнение, тогава вече стигаме до разделяне с дадения човек, защото когато има комуникация, пък не се случват нещата, идва момента, в който го лимитираш от към работа, т.е. да ограничаваш му влиянието в работните процеси, спираш да го каниш на срещи, примерно, и така го изолираш, както се казва, човека от работата и след това, както каза така един доста така известен коуч в България, елиминираш. Комуникираш, ограничаваш и накрая елиминираш. И това са неща, които не би трябвало да се стига до там, но това е начин, по който можеш да се справиш с токсичните хора. Абсолютно, да. Не е вариант просто да толерираш или да даваш безкрайно много шансове, но наистина човек, който не подлежи на промяна, не желая промяна и не прави промяната, просто трябва да се елиминира. Абсолютно трябва да се елиминира, защото това се разпространява в екипа. И наистина това е като една болест, като една зараза и ако хората видят, че това номера минава, разбира се. И други хора биха започнали да злоупотребяват. Така е, хората си казват, за този е позволено, пък за мен не е, нали, с какво аз съм по-различен от другия и то се разпространява като пайжина в останалите хора и това трови средата, атмосферата, прави я наистина нездравословна, емоционално нестабилна и няма успех този екип. И един човек, който е пряк ръководител, не би трябвало да допуска такъв тип атмосфера в екипа си. Още повече, че успехът той е общ на екипа. Така че, като цяло. Нещо друго, което още ми е много интересно. Изброй ми така качествата, за които се сещаш, които ти идват така първоначално, които са ти помогнали да имаш този висок успех в кариерата и да си на позицията, която си в момента. Кои са качествата, без които ти не би могла да имаш този успех? На първо място отношението към хората. Тоест, един човек, ако иска да успява, първо трябва да има добро отношение към хората, защото това неизменно, независимо от всичко и разпространената максима, че хората напредват нали, с така мачкайки хората. Не, напротив, хората напредват с добро отношение, с постоянство в работата си тогава, когато си верен напълно и си верен и способен. Това е нещо, което... Извинявай, че те прекъсвам, но си мисля, че това е устойчивия модел. Абсолютно. С мачка и владей, може да имаш някакъв успех, нали? Но това не е устойчивия модел. Това няма да издържи през годините. Изисква се и нещо друго. И точно това си мисля от това, което ти каза, за отношението към хората. Всъщност няма скала, която да оценява твоето отношение и държание към хората и няма метрика, която да оцени това качество. Как ти разбра, че това е важно или просто се го имаше? Или просто наблюдаваше други хора, които са успешни, че наистина им пука за хората, че това е устойчивия модел, че това наистина е градивното? Аз така съм израснала в едно много добро семейство и баща ми беше много строг, но в същото време държеше изключително много на уважението и на почита към хората, към по-възрастните. Изобщо това е нещо, което то се възпитава в децата първоначално, в семейството, ако семейството е изградено с любов. Любовта просто е нещо, което трябва да обичаш хората. За да си лидер, за да си менеджер, за да си директор, за да можеш да управляваш хората и трябва да ги обичаш. Трябва наистина да имаш заложено в сърцето си огромна любов към тях. Така че това е нещо, което излиза изначално от семейството. И ако в семейството те възпитават на такъв тип ценности, в които ти да уважаваш хората, да се отнасяш с тях с добро, без да очакваш, разбира се, нали, всичко да е базирано на това, аз ще дам, за да получа. Или някаква облага. Това нещо след това се, както се казва, преминава и в учението си и след това преминава и
в работата ти, след това по този начин възпитаваш един ден и своите деца и изграждаш по този начин семейството си, така че тази любов към хората, доброто отношение, това е нещо, честността, отворените отношения, да можеш да си признаеш, ако си изгрешил, и също време да се получиш от грешката си, защото никой не е безгрешен, всеки в хода на работата си, на отношенията си греши в даден момент. Но да си честен, да си откровен, да станеш да кажеш, да, аз греших, как мога да се поправя, ако ти сам не знаеш. Това е нещо, което успява. И това е било нещо, което аз съм се стремяла да правя. И всъщност това е смелост. Защото другото какво е? Да потулиш нещата. Да си направиш, че не си го направил, че просто да размиеш. Да ги заметеш. А другия вариант е наистина да фейснеш нещата, да кажеш, да, наистина, това не ми беше ясно, или тук сгафих, или тук сгреших, но съм отворен за промяна. Отворен съм. Интересно ми е, работодателят цени ли такъв тип поведение? Ами все повече и повече, да. Особено големи компании, международни компании, установени имена, брандове в днешно време, изключително много го ценят това качество. И все повече и повече по време на интервютата се търсят точно такъв тип хора. Затова едно от най-основните неща, които по принцип се пита по време на подбори, е проектите, които един човек е финализирал, направил, колко са успешни, какво е постигнал, за да можеш в хода на разговора да прецениш, когато един човек разказва за даден проект от началото до края, особено когато този проект е завършил с пълния успех, може да направиш преценка думите, които ще използва в хода на разговора, този човек дали е ориентиран към хората, към екипността, към общото, или е ориентиран към себе си. Другото, което е много важно е, когато искаш да израстваш в кариера, примерно, трябва изключително много добре да познаваш себе си. Да имаш самодисциплина, за да можеш след това да предаваш и надолу. Особено когато изграждаш хора, изграждаш екипи или наемаш хора. Твоята дисциплина, самодисциплина трябва да предаваш и надолу. Тоест трябва това, което ти си научил, за да изградиш хората и те да са верни, трябва да можеш да го предадеш надолу. И трябва да го имаш. Абсолютно, да. И модела, който ти имаш и начинът, по който ти работиш, това е един ориентир и за хората, които са ти подчинени. Нали, какво те могат да правят и какво съответно не могат. Нещо друго ми е много интересно, когато дойде на интервю човек, който е много добър специалист в областта, има много добри резултати до момента, но този човек е индивидуалист. Той просто прави нещата добре, но не иска да играе отборно. Всъщност, бизнеса насърчава ли такъв тип поведение или по-скоро би избрал човек, който е по-отборен играч, но не с толкова чак изявени качества? Биха ли се направили компромиси? Примерно, нали, като от едната страна сложим човек, който е много висок специалист, но не иска да играе отборно. И от другата страна е средно ниво на специализъм, но отворен, честен, нали, има личностни качества. Нали. Към какво по-скоро гледа бизнеса? Ами, много зависи от типа на бизнеса и средата, в която тези хора следва да бъдат наети, защото дори един индивидуалист, всички хора сме индивидуалисти сами по себе си, всеки притежава определени качества и умения, които с правилната насока, правилния гайданс могат да се доразвият. И дори един индивидуалист, човек, който е така една идея малко по-асоциален, предпочита да работи самостоятелно, той може много да допринесе. Зависи наистина бизнес средата, зависи каква е сферата. Каква е сферата и за какво искаш да наемеш този човек. Защото ако го наемеш, примерно, да имплементира система или да работи по дадена система, примерно сега в последното време много нашумяха AI технологиите. И ако ти, примерно, искаш да наемеш човек, който да развие нещо, да създаде определено приложение, в това приложение всеки има определено нещо, което трябва да направи, за да стигнеш до финала и да имаш общата картинка. И всеки сам по себе си може да е индивидуалист и да работи самостоятелно и да излезеш с най-доброто приложение на пазара. Наистина много зависи от типа на работа.
Индивидуалиста, той не значи, че няма да е честен, няма да е открит, няма да е откровен. Той може да притежава неща, които ти не притежаваш, но той ще допринесе за твоя успех и за успеха на екипа със своя индивидуализъм. Нали? По същия начин, по който и екипният играч, който ще наемеш, също ще допринесе. Много зависи работата, за която не имаш. Защото ако работата, която търсиш, екипа, за който търсиш, наистина работата се изисква всички да са на линия, като екип и всеки един от тези хора, работата на съседа е свързана и ако ти не си го завършиш, другия не може да продължи и се изисква нон-стоп да работите в екип, тогава един такъв човек трудно би паснал, трудно би оцелял и трудно би бил ефективен. Затова е изключително важно, когато търсиш хора, наистина си дадеш просто да знаеш за какво търсиш човека и къде ще го поставиш. И на база това може би се определя. Добре. Като качества, това са все силни качества. Но много ми е интересно, защото хората, които са много високо ниво на специализъм, много високо ниво на професионализъм, това са една категория хора, които понякога предобрят с работата и личния им живот изостава прекалено много и просто те са първите, които идват на работа и последните, които си тръгват и цялата им енергия отива в работния процес, в кариерата и така. Но всъщност и това не е напълно, това не е здравословният модел. Искам да попитам, всъщност кой е отговорен за нашето ментално здраве и за това да не предобраме супер много нещата, така че здравето ни, физиката ни, психиката ни да тръгват към болестно състояние, нали? Работодателя или ние трябва да следим какво се случва? Има ли примерно програми в бизнеса, в място, което работиш, ти програма, която може да види, че нещо се случва с теб, че ти прекаляваш, или по-скоро, че трябва да следиш сам себе си и да правиш превенция сам за себе си? Много добър въпрос. В последните години много се говори за, особено с идването на пандемията, фокуса на работодателите изключително много се насочи към well-being-а на служителя. Именно точно тази част, която се грижи за както физическото, така и психическото здраве на служителите и риска да бърнаутнеш, както е модерно да се казва, т.е. да прегориш. Границата наистина е много малка, точно защото си ти даваш максимума, стараеш се, но нямаш никакъв work-life balance. И всъщност, стигайки до един такъв момент, ти ставаш абсолютно неефективен. И всъщност от нас зависи ние да не допускаме това нещо да се случи, но и разбира се, работодателите са тези, които трябва да се погрижат, още повече, че на тях им е до някаква степен чисто законодателно им се изисква да подсигурят здравословни и безопасни условия на труд. Но наистина дори когато си в сферата на услугите, предлагаш услуги, вече доста компании, които са получатели на твоите услуги, търсят това ти да имаш в портфолиото си, че предлагаш този well-being. Точно защото те искат хората, които наемат, да са абсолютно ефективни, те да са гъвкави, ти да можеш да разчиташ на тези хора, без да се стига до такъв тип прегаряне, който ще наруши физическото и психическото здраве и после последствията са доста и трудно се излиза от едно такова състояние. Така че и работодателите имат ангажимента с различни инициативи, програми, well-being програми, в това число психологическо консултиране. Много така нашумя в последните години покрай COVID ситуацията и работата от вкъщи и социалната изолация. Работодателите да предлагат такъв тип програми на работните места и те все повече и повече се търсят от самите служители. И една такава програма може да се окаже всъщност разковничето ключово за един служител, дали да избере този работодател или някой друг. Тоест вече заплатата, тя е важна сама по себе си, но и допълнителните придобивки също вече се издигат на едно по-друго ниво и някакси заплата, придобивки, well-being. Това е нещо, което търсят в ден време. Това е много хубаво, че започва да се имплементира, че започва още да се говори за това, защото някак си преди години беше
Имам чувство, че българските, особено работодатели, действаха на принципа просто използваш и изцеждаш докъдето можеш и следващия. Нали? Да. Просто и следващия. А това, наистина за мен това е грижа. Нали? Да се погрижиш за този човек, който малко или много се е предал доста голяма част от живота си на това да служи за определена компания, нали, все пак да се погрижиш за него, нали, в ситуации, които той има нужда от помощ. Нали? Разбира се, то е двустранно. Всъщност, не имаш този човек да работи за теб, да направи нещо за теб, да подобри твой бизнес, да ти донесе определени резултати, защото всеки един в дадена компания със своята си работа допринася за постигането на резултатите и за така високото ниво на дадена компания. И в същото време пък работодателя, той не е задължен само да плаща заплата. Той цялостно е задължен да се грижи за хората, ако иска тези хора да са лоялни, да са коректни, да работят. Става загуба на доверие. И когато работодателя не е лоялен с теб, много е трудно да изискваш от служителя да бъде лоялен. Защото става една загуба на доверие. Абсолютно. То за това има много често една от компетенциите, които се мери в големите компании. Това е lead by example и фокуса на компаниите големите е насочен към това да тренират и да обучават лидерите и менеджерите и хората на високи позиции, за да могат да знаят как да управляват точно по този начин хората под себе си и да предават това, което всъщност искат да им предат. Така че те да са ангажирани към работата, към работните процеси и същото време да са ефективни, да са удовлетворени, да са щастливи на работното си място и да дават максимум от себе си. Тоест да работят с удоволствие. Абсолютно да, абсолютно да. И в линиите на това, че ние дори ще озаглавим това видео непримиримата, защото в теб виждаме непримирим човек. Всъщност твоята история започва от там, че предишният ти работодател ти казва, че просто няма как да стане от теб, че не си твърда, не можеш да мачкаш хората и просто докъдето се стигнала, просто радва се, че се стигнала до там. Нали? Но ти вземаш решение, сменяш компанията, обучаваш се, учиш се, открита си, честна си, много качества по пътя развиваш. Но в един момент ти преживяваш точно това, за което ние говорихме, този бърнаут. И това ще е изключително полезно на хората, които гледат това и хората, които са преживели или в момента преживяват бърнаут. Кажи ми, първо, как се навлиза в този бърнаут? За какво трябва да следим? Чисто в тялото си, в психиката си? Има ли симптоматика, която се повтаря? Нещо, което е закономерност при такива състояния? Ами да, бърнаута, аз като може би доста хора винаги съм си казвала, бърнаут на мен никога няма как да ми се случи. Какво е това прегарен абсурд? Аз си работя 24/7 и съм била с мисълта, че такова нещо на мен не може да ми се случи. И аз наистина започнах в компанията, в която и сега вече, с която работя вече 13 години, връщайки се една крачка назад. И в един момент даваш максимум от себе си, работиш. Изключително много обичам хората, обичам си работата, но никой не е застрахован от бърнаут. Мисля, че мене не може да ме застигне, не трябва да съществува в главата на хората, защото годините наред работа на педалите, на максимума, без почивка, няма събота, няма неделя, това абсолютно води до бърнаут. И сигналите са на лице. Започваш да забравяш, лесно се уморяваш, нали, трудно запаметяваш разни неща, разфокусиран си, не си концентриран. Това са неща, които започват постепенно да не си ефективен, не можеш да си организираш работния процес правилно, равномерно. Перформансът почва да пада и да пада и да пада. Перформансът не може и да не падне, при всеки е различно, но неминуемо не може за дълъг период да задържиш нивото на перформанса и той във всеки момент може да даде резултати, не финализираш нещата, които си започнал, все повече и повече ставаш демотивиран, не ходиш с желание за работа, тялото ти физически се изтощава, нямаш сили дори да станеш сутрин от леглото, да не говорим, че бърнаут само по себе си може да причини физическа болест, която може да отключи чисто ти да си болен. И това може да причини, освен че можеш психически да станеш нестабилен и, нали, и това наистина да ти доведе до такъв нисък перформанс на работното място, че дори да стигнеш до там да те освободят от работа.
Така че, пак повтарям това, което казвам, границата е много тънка и човек трябва да може да намери правилния ритъм от към това, хем да работи в работата, да дава от себе си, хем в същото време да не лишава и семейството си, да не лишава сам себе си от странични неща, които обича да прави. От едно много важно нещо, това е тренировката. Тоест човек трябва да има физическото здраве и по някакъв начин да доставя нужното на самия организъм. Да храниш както тялото физически, така да храниш себе си, емоциите, душевността си, духа си, всичко. Това нещо, то е свързано и трябва да можеш да се погрижиш. Абсолютно. Така че човек в големите компании, не само, и в други компании по принцип, ако има такива програми, е хубаво човек да се възползва от тях. В последните години много така нашумяха спортните карти, които предлагат работодателите, които наистина са много добри, защото ти можеш да си вземеш спортна карта и можеш да ходиш на различни физически упражнения. Абсолютно, да. И наистина спорта изключително много помага и за стреса, за психиката, и за телосложението, но просто наистина става това разтоварване наистина. Абсолютно. Да, и разсейване от постоянно работа. Добре, интересно ми е, при теб точно какви бяха симптомите? Как ти разбра, че това е? Още в началото ли знаеше, че това е бърнаут или по-скоро после навърза нещата? В последствие ги навързах нещата. Първоначално си мислех просто, че съм се изтощила. Да. Но вече след като така, за съжаление, попаднах и в болнично заведение, на тялото, най-вече умората, стреса, който причини допълнителни неща, които се отразиха на организма. И общо взето в последствие, така, когато преживях определени неща, навързах, че всъщност съм преживяла много силен стрес, но това не е просто стрес, то е бърнаут. И те нещата са се натрупвали. И аз съм си казала, добре, стремежът към неминуемо да стигна на определеното ниво с голямата позиция, аз да се развия. Хубаво е, но трябва да е внимателно, да е стъпка по стъпка и действително с този хъс, който има човек, както аз го имах, аз не се отказах, повярвах в себе си, знаех, че има нещо повече, но някъде по трасето забравих определени неща, които всъщност в началото са били тригъра, който да ме доведе до моя успех. И както си горе, в същото време падаш долу. И не просто преживяваш бърнаута, ами както ти каза, перформанса наистина ти слиза надолу. При мен се случи точно това, с физически отражения, с психически отражения, най-вече умората. Липсата на сън, тревожността, въртиш се нощем в леглото, не можеш да заспиш, главата са ти мисли, събуждаш се, това съм пропуснала да направя, ставаш, записваш или още по-лошо, отваряш компютъра и го свършваш. До такава степен. Така че това са симптомите, които водят към това да си дадеш ясна равносметка, че тук има нещо нередно. И човек, съня му е нещо, което му носи здраве и трябва наистина да е много спокоен. Трябва да си легнеш и да станеш сутринта позитивен. Аз ставах негативна. И си казах, още един ден. Толкова много обичам работата си, обаче сега и се отваряш календар и почваш тази среща, тази среща, защо не ми се махне? Тази среща не я искам, това не го искам. И просто сам си даваш равносметка, особено сутрин, като се погледнеш в огледалото, ти не си същия човек. Абсолютно. И твоите близки около тебе попиват, отразява се твоята енергия, това, което ти имаш, този негативизъм, който натрупва, защото бърнаута води до това. Абсолютно. Със сигурност, да станеш по-негативен, да не кажа, че на моменти може и токсичен да станеш. Нещо, което не искаш. Но и на успелите хора им се случва. Точно поради това, и между другото, точно на много амбициозни хора им се случва. Точно това съм забелязала. Хора, които имат много голяма амбиция, които си казват, аз ще постигна това с цената на всичко. Ще получа каквото трябва, но ще стигна горе. Ще стигна върха. Да, но не можеш да платиш всичко. И не е здравословно да платиш всичко. Добре, интересно ми е въпреки всичко как ти излезе. Защото в момента си отново позитивна, доста просто лъхаш позитивизъм и сила. Как ти излезе от това състояние и как се справи?
Ами аз така първо с нали, подкрепата на семейството, изключително много започвам да се занимавам извън работно време, т.е. първото нещо беше, че си слагаш граници само на себе си, т.е. написваш си, правиш си една равносметка какво е довело до състоянието, в което си и какво можеш да промениш в себе си, за да не допускаш. Първо си сложих граници, събота и неделя са време за семейството, не работиме. През събота и неделя имаш работно време и трябва да го спазваш. И това са насоките и от моя работодател към мен самата, когато ми правят годишната оценка. Така че слагаш ясни, точни граници. Аз лично започнах след работно време да занимавам с доброволческа дейност, която ми носи изключително много позитивизъм и усмивки, защото виждаш, запознах се с много млади хора, с много нови хора, виждаш съвсем друга страна на нещата. И тази доброволческа дейност всъщност донесе много позитивизъм у мен. Човек трябва изключително много да вярва. И вярата е нещо, което човек наистина много силно, много важно и да се насочи към нея. Да вярваш първо в себе си, нали, и че в крайна сметка съществува един по-висш от теб, който да е. Така че на мен е наистина вярата в Бог и съответно доброволческата дейност. Те ми помогнаха изключително много и разбира се, върнах се пак назад преди много години, когато бях отваряла тази наистина важна книга, която смятам, че във всеки един дом трябва да я има и всеки един в живота си трябва да е прочел поне минимум веднъж. И там всичко се базира на нея. Така че това са нещата, които на мен изключително много ми помогнаха да се справя с стрес, да се справя с бърнаута и отново да съм човек, който бях преди да ми се случи това нещо, защото то дава ти се, но ако ти не го видиш и не го оцениш, а в същото време искаш на всяка цена да стигнеш, защото аз също признавам си, съм била от тези хора с амбициите и човек в даден момент само забравя откъде е тръгнал, забравя какво е постигнал, не се радва на това, което е постигнал. Човек трябва да може и с малко, и с много. Понякога хората не успяват да намерят този баланс и ритъм и някъде им се чупи. Чупи им се живота, чупи им се нишката. Абсолютно, чупи се. И после връщането и събирането не е толкова лесно. Изключително трудно. И по-скоро нали, трябва и човек да намери за него нали, какво работи. И наистина е нещо, към което не желаем да стигаме, не желаем да се чупим, за да се възстановяваме. Абсолютно. И не трябва да го допускаме сами себе си да ни се чупи просто. Но наистина във всеки един момент трябва да можем да си правим равносметка. Абсолютно. Да си даваме реална преценка за себе си първо, за ситуациите, в които се намираме, как излизаме от тях, какво си взимаме. Защото дори от една негативна ситуация може да изкараш много позитивизъм и да научиш много уроци, които след това да не допускаш тези определени неща да ти се случват. И разбира се, човек трябва да е винаги усмихнат. Защото какво от това, ако станеш от леглото сутрин и си нацупен, намръщен? Това какво може да ти донесе? И мразиш живота си, и мразиш всичко. Провал, човек не трябва да допуска да свъсва веждите и да е негативен, защото това се предава на първо трови себе си. Се тровиш, второ и останалите около теб и няма да си абсолютно ефективен и няма да ти донесе нищо ползотворно и положително. Така че хората трябва да се усмихнат и трябва да се радват на живота. Колкото и да е трудно, трябва да намираш начин, в който да справиш тези трудности. Абсолютно. И си мисля, че много, много голяма част от нещата не се радваме и не ги преживяваме, защото почва да става нормално. Почва да става даденост. Примерно позицията, на която си ти сега в момента, ако се върнеш 20 години и просто видиш докъде си стигнала, аз съм сигурна колко много щеше да се казваш, вау, това аз ли го направих, нали? И просто щеше да стоиш и да си, вау, аз наистина се гордея със себе с това, което ми се е случило. Но преди това, че се е случило постепенно, преди това, че си била захласната от работа, в един момент то дори си е загубила насладата от твоите постижения, от това да се порадваш
да отпразнуваш успеха си. Абсолютно. Нали? Да, имаше момента на самозабравянето, нека така да го кажем, момента, в който стигнал си някъде и аз имаше момента, в който просто забравих доброто отношение, положителното, позитивизма, отдадах се на друг тип емоции, така, негативни, тъмни емоции, които те тровят на токсичното, вечното мрънкане, вечното недоволстване, пък също време не се обръщаш назад и не виждаш какво си постигнал. Разбира се, други фактори при мене оказаха влияние, други хора, нека така да кажем, но да, за това е живота, да ти удари шамарите и да те върне обратно и да ти каже, виж, ти беше тука, стигна там, дал ли си равносметка какво си постигнал, нали, как си го постигнал, нали, не забравяй кой си. В крайна сметка, така че да, доброто отношение, усмивката, любовта към хората, това е нещо, което на 100% мога да кажа, че е успешно и хората трябва да го прилагат, без да очакват усреща нещо в замяна, а те нещата ще се натрупват и така както при бърнаута се натрупват, така мога да кажа на 100%, че и добрите дела се натрупват и те в същото време след това се връщат към теб на 200%. И ти носят и това, което си мечтал, и това, което си искал да постигнеш. Така че с добро отношение и работа човек трябва, и граници, разбира се, трябва да можеш да стигнеш. И точно това си мисля, че по-скоро след бърнаута, след като ти си го преживяла и преодоляла, ти излизаш с много повече победи. Защото вече ти знаеш как да управляваш, нали, себе си на работа, как да поставяш граници, как да се грижиш повече за себе си, за семейството си, да се наслаждаваш. И нали, това себезабравяне, нали, вече идва смирение, защото когато човек преживее това и в тялото си, нали, идва това смирение да си припомниш кой си ти наистина. Нали? Така е. Абсолютно така, че всъщност това ти е донесло толкова много победа, личностна победа. Може би не е била толкова професионално, личностна победа. Личностна победа е едно израстване на едно по-друго ниво, защото ти си стигнал до някъде. Нали, моята позиция не е за подценявата. Не е за подценяване. Хората си казват, директорите, те нищо не правят. Да, ама не е точно така. Нали, мисля, че въобще не е така. Изобщо не е лесно. И всъщност директорите не си клатят краката, както всички си мислят, раздават само заповедите. Напротив, работят наравно с всички останали, за да изкараш успеха на екипа такъв какъвто трябва да бъде. Така че не е лесно. Имаше даже една приказка на високото, вятъра е по-силен. Така че със сигурност теб те брулят ветрове, които хората от по-ниските етажи дори не са подозирали, че има такива ветрове. Абсолютно не ги подозират. Особено когато работиш в по-големи корпорации, тогава когато има и други хора намесени извън твоята корпорация, тогава действително нещата са доста по-сложни и имаш едни правила, едни процеси, които трябва да спазваш и трябва да намериш начин да ги донесеш в твоята организация. Така че хората си мислят, толкова е лесно, нали, всеки иска да стане менеджер, управител, лидер, но не си дават ясната представа какво стои и какво всъщност един директор, един лидер зад гърба си преживява, защото той поема и пак се връщам към един много успял човек в България, който каза, че лидера е този, който поема огъня. С гърба си и ти не го усещаш този огън надолу по нивата. Така че не е лесно да си лидер. Абсолютно, да. И сега ми се иска, понеже ти си човек, който набира кадри, човек, който има много голям опит. Искам да се обърнеш сега към младите хора и да им кажеш какви хора ти би избрала, върху какво трябва да работят, какво се цени. Аз бих първо казала на всички млади, които първо започват да изграждат себе си, да не се отказват, да вярват в себе си, да вярват, че могат всичко да постигнат, да бъдат честни, да бъдат отворени, наистина много ясно да си слагат целите пред себе си и да нямат тази висока самооценка, а да имат наистина реална представа кои са, какви са, да са верни, да са способни, да са лоялни, коректни, защото това са неща, които се търсят изключително много и да не се страхуват да започнат от най-ниското, защото срамна работа няма.
и никога не знаеш живота с кой ще те сблъска и с кой ще те запознае. Така че ако има врати, които се отварят, просто минавайте през тях, взимайте максимума, давайте максимума, учете се, не спирайте да се учите, може да сте станали най-големия лидер. Никога не спирайте да учите и да обновявате себе си, ума си, да трупате знания и опит, защото ние цял живот се учим и това е нещо, което всъщност ни е заложено. Учим се, предаваме наученото, трябва да можем да го правиме. Така че това са нещата, които хората и работодателите търсят. Тези, които са активни, с хъс, но в същото време не се подават те са усмихнати, те са позитивни, те не са токсични, не са негативни. Винаги дори да има проблем, дори да има ситуация, ще могат да извлекат позитивното от тази ситуация. И така никога не е хубаво също така да обвиняваш хората и да сочиш с пръст. Така че да, това е нещо, което търсят работодателите, наистина верни, способни, постоянни хора, които да постоянстват в това, което правят, хора, които искат да се развиват, хора, които искат да учат. Това е нещо, което коректни, лоялни, отворени, честни хора с добро професионално отношение. Да, и етика. И етика, морал, ценности, които кореспондират на ценностите, които ти изграждаш, защото такива хора, какъвто си ти, с такива хора ще искаш да се обграждаш със себе си. Да бъдат креативни, да имат идеи, да не се страхуват и да не се притесняват да споделят идеите си. И също така да не се притесняват от обратната връзка, дори когато тя е негативна, защото негативната обратна връзка пък дава поле за подобряване на себе си. Абсолютно. Така че това е моят призив към всички млади. Супер полезно. Много неща може да се вземем от този разговор. Аз лично ще се вземам много неща от този разговор. Страхотно. Благодаря ти, че беше толкова честна, че си толкова непримирима и че толкова мъдро действаш във всяка една ситуация. Това беше много полезно на мен и на хората, които ще ни гледат. А сега, скъпи приятели, е време да се абонирате, да харесате и да споделите това излъчване. До скоро и продължаваме с поредицата с вдъхновяващи лица. До скоро, приятели!